Знаете ли кой е най-късият стих в Библията? Той е само от 3 думи. Думи, които носим в сърцата си, дори когато ги забравим с устните. В Йоан 11:35 се казва «Иисус се просълзи». Да, това са само 3 думи, но всъщност означават толкова много. Когато Исус видя Мария да плаче за Лазар, неговото сърце се развълнува. Той не стоеше настрана. Не бе безразличен. Исус плака, защото неговата любов не е теория, тя е реалност и твоите сълзи движат Божието сърце. Той не ги подминава, не ги пренебрегва. Бог не ти казва «стегни се», Той ти казва «дай ми товара си». Исус плака, защото мрази болката, разрушението и смъртта, причинени от греха. Исус знаеше, че след няколко минути ще възкреси Лазар, но въпреки това плака. Защо? Защото видя болката, която грехът е донесъл, разрухата на човешките сърца. Той не плаче от безсилие, а от съчувствие. Исус плака, за да ни покаже, че сълзите не са слабост, а място на среща с Бог. Понякога си мислим, че да плачем е недуховно, че трябва да сме силни. Но ако Господът на славата плака, ако Божия син се просълзи, тогава нашите сълзи не са слабост. Сълзите са езикът, с който душата говори на Бога. Исус плака, но след това повика Лазар. Божието състрадание винаги се превръща в действие. Исус не остана само в емоция. Той проговори към гроба. Лазаре, излез. Така е и днес. Бог не само вижда болката ти, Той подготвя изход. Не само усеща сълзите ти, Той идва с възкресение. Не само стои при гроба, Той го отваря. Когато плачеш, помни, Исус е до теб. Когато си слаб, знай, Той не те осъжда, Той те прегръща. Когато всичко изглежда мъртво, чуй гласа Му. Аз съм възкресението и животът. Да, най-късият стих в Библията е «И Исус се просълзи». Но може би е един от най-силните. Той ни казва, Бог чувства, Бог разбира, Бог е близо и след всяка сълза Той приготвя възкресение.